Здравейте, скъпи потребители на YouTube, аз съм Q1213 и тук с мен е Зазо и това е втора част на нашия геймплей. Да започваме. Няма с какво да правим, решихме да избързаме. О, това беше грубо. Айран? Имаш ли кирка? Не. Аз ще развия крипър. Това крипър и скелет. Не е честно. О, връщай се. Не е грозен. Айде. Аз ще накарам крипъра да гръмне и добие скелет. Малко трудно, ама айде. Защо скелета сами на няколко удара? Ох, аз се връщам горе да изпъка айрана, чай да видя. Айде то крипър да гръмне. Да, така. Браво. Това ми е копание на каблстоун без кирка, бе. Крипъра гръмна и ти даде безплатен къбълстоун, а? Не бе. М. Яко лагва. О, слайм. Убивай го на ръка. Нарична, давай. Какво прави скелет тука, бе? Той се бъгва, бе. Кое се бъгва? Слайма. What Ето топче. защо не се бъгна скелет? Аз го трепах, доверявайки се на моите юмруци. Защо имам само едно топче? Падат си по две. Марят. Оу, шит. Тука... Баш ще да го кажа, тук се нагъмжава от мобове отгоре, особено в океана. Трябва скоро време да си направим къща. Нема да е лошо. Ох, наполовин сърце, бе. Ох, са нямам никакво дърво за една китка. Аз имам 4 стика. О, слава Богу. Добре, че съм умен. Да, добре, че искат половината дърво. Шегувам се. Защо си затворил? Защото влизат разни глупости. Пример. Нямаме храна. Аз имам един хляб в мене, ти гладен ли Виж си? къде имам стрела. Добре, ти гладен ли си? Виж отзад. Гладен ли си? Да. За сега ще се задоволяваме с рутен флеш. Поне искам да ми възстановява кръста. Да ти я възстанови, стига да не бягаш и да трябва да стоиш на едно място малко време. Докато не ми свърши глада. Аз сега гладувам, ама айде. Не съм вечерал. Ама аз имам 3 рутен флеш. Не бе, не съм вечерал. Я 5 айрон. Вземи си напред една айрон кирка. Вземи ми дай дърво. Чакай сега да изкопа коло. Да, ние съсипахме този дънжън. Защо ни е айрон кирка, като може да си правиме такова. Сега още е рано за диаманти. Първо си направим айрон неща. Защото няма смисъл да хабим айрона. По-добре е за меч, защото много мобови има. Мобовете, сега съм го запечатил. Тук ще сме паркори и айде. Ти ли взе силички айрон? Да. Защо не го оставя да си спече? Той си спече. Дене бе. И да не се използвам някакъв чиз, бе. 8 чита. Какво? 8 чита използвам. Не 20. Добре. Дърво. Holy shit! Не ми го барай. Ахиле. Ще те цапнем. Не те е срам, ще удряш най-добрия си приятел. Не си ми най-добър приятел, Ники ме е най-добър. Не те е срам. Махни се, ре! Добре. Що ме дразни? Знаеш, че ме ради някой ми се ръгва ръце. Напротив, не го правя. Аре бе, поръсни бе, нямам ли бомил? Имам. Поръсни бе! Най-сетне. Аз имам 9. Колко ли? Бонмил. Ти да не го... Аре бе,
Това дърво нещо саплинги няма. От това може да взима. Ти гледай. Бахти тъпот. Той е някакъв бък, трябва да го фиксна, защото понекога не се падат саплинги след гробване от бон мил, което е зле. Да, ама аз не съм го гровнал с бон мил. Нито един саплинг. От това може да е така. От От кое? това в момента къде е. Бах ти късмета. Нито един. Ти? Ох, трябва да читвам. Имам. Слава богу. Нямаше да читвам. Още един. Да, и аз го видях. Добре, да го гробвам ли? Не. Още го си расте. В смисъл сложи го, а не с бон мил. Нема смисъл. Имам смисъл за по-добро добиване на дърво, ама айде. Да, ама само... Имаме 2 хляба. Муцка. Ще ги пазя. Да. Алекс. Заповядай. Подарък. Какво? Мерси. Чай да сложа чест. Верно, да, трябва ни чест. Имаш ли дърво? Да. Направих един от... Не ми дава да го отворим. Това, на мен ми дава. Бък е. Пък аз ще се реконект. Аз отивам да бия чудовищата. В тъмнините. Значи ще остава с меч. Добре, аз ще направя торчове и аре в пещерите. Посади ли още едно да, дърво? на мястото на старото. Holy shit! Издрут ми изкара ко. Къде? Издрутския дънжен. Тук някъде надушвам го. Мирише на гнили кокали. Го е изруда. Умри. Една стрела колко е стрела? Скрипърче. Крипи. Баща ти ми дължи 5 лея. Знаеш, че ми дължиш 5 лея? Ти си второ поколение крипър, дължиш ми 5 лея. Разбрали бе? Мерси. Какво ти даде? Holy 5 shit! лея. Гръмна ме. Какво? Да, добре, че не се разпадна. Holy fucking shit, ела да виж какво намери. И не се е бавам. То път е за мене. Wow. И малко. Така, бонус. Build a fire trap around the zombie spawner. Fire trap. Карай. Това е Hellfire, да. Да. Алекс, помниш ли какво си? Какво? Yes, fine. Те са на ръка. What the fuck? Защо бе с меча ми пускат две топки? Защото преди убиваше ли ги с меча, не пускаха нищо. Да. Holy shit, лава! Какво пиш? Holy shit, откъде е то шибан? Ау, не ме бути лавата, не. Хелп? Не. Зависи... Каква е? Аз съм на 2 сърца, са нещо да не изкара, ако умирам. Дано си намерим някаква тайна стая. Това тайна стая те гони, бе. Епа нали острова е строен. Прав си. What the fuck? Това ти е грешка. Чупи ръчките и не пипай нищо. Може ли да мръднеш? Не ми дава да отворя чест. Да, заврял си се във вратата. Оу, шит!
Ох, ще си сложа диамантения нагръдник, когато заимаме диаманти, да сме Да, наравно. ти винаги за тебе всичко. Да, ти Не, бе. винаги за тебе всичко. Ох, Като чуй ме. миналите пъти. Няма сега да си го слагам. Когато имаме диаманти, И как той е за теб? о, когато имаме диаманти, ти си направиш, тогава аз ще си го сложа. Ако не са... Аре, дайте си го на... Аре, аре, идете ти си го го вземи на... тогава. Не, Не бе, слагай си го. Ай ще си намерим. Откъде? Ще видим. Фъркю, не е лавата. Зомби. Fuck you! Това Не е първо лавата! вземи нагръдника да те пази от това. Че ме... Лили! Казах ти Ома да го фъгъл, вземеш. ома фъгъл. Казал си ми. Чух тая експлозия. Боже, аз не му звук. За експлозия аз нема Много звук. стори ми се. Вече почва да ми се и причува. Леле, ще си страшен лава. Или ще си стресем лавата. Ай, тъпо зомби. Ще се убие. Ще те убие, ще те убие, ще те Къде убие! па гореше? Казах ти тъпо зомби за път. Казах ти тъпо зомби за път. Лили, 3 зомбита! 3 зомбита! Умри, падай лавата. Умри, умри, падай лавата. Умри. Не се връщай. Абе, Умри, умри. ти да не си отворил спал. Абе, ти да не си отворил спал. Той се телепортва, Ти си бе. по-прост, А, защо маля, се откъде телепортваш, толкова бе? зомбита, бе? А ти да не се портвай. Махина, не се портвай. Ма откъде толкова зомбита, бе? Там ли си, къде си? При да се портвай. Добре, Спри да ама се къде си? портваш. Мале, какво е това, бе? На 6 от ти Страната зомби. на сънищата. Страната на сънищата. Бъгва. Почина ми бъгва. Да. Баси неко, какво е това? Айран. Все едно некое Херобрейн слага спаунери, баси кеф. Еро, Брайнди няма. Херо Брайн Аха. нема. Затова вчера го виждах. Не бе, шегувам се. Не, верно не е Виждал ремувнат. си. То може да пише, че е ремувнат, ма не е. Влиза си. Говори го. Не Не говоря. говори глупости, ако обичаш. И на по-ранните версии го имаш и са го има. Е, нищо, че у Майнкрафт не пише, Моме че е пие, бе. ремувнат. Еми, значи е ремувнат. Той не може сам. Еми, значи е ремувнат. Той не може сам да се сложи. Той е част от самата игра. Ти кажем. Значи, че създателите са го премахнали. Значи, че създателите са го премахнали. Създателите. Е, Те па са създали точно. Херобрайн. Той беше част от Майнкрафт и мисля, че все още е. А, тук няма нищо. А къде изчезнаха тия зомбита, бе? What the fuck? Виждам ти. Да, Виждам едва ти. не бях изяден. По-сърва личка ме върши. Какво сърва нищо ме бъзи? Ма какво стана? Пак ли ти бъгна? Какво? Не яки. Как ще си бъгна? Точно Не пък яки. на мен. Как ще ми бъгне? Точно пък на мен. Кога ми е бъгвал? Кога ми е бъгвал? Аз съм уд да скоча, майде. What the fuck, бе? Откъде два крипъра изникват от нищо това? Ти да си чеш ли колко време снимам? Ти засичаш ли колко време снимаме? То е 15 минути, така че... Ограничението е 15 минути, така че... Така, чао потребители на Vlogs, ти можеш да ти Така, чао потребители на Vlogs, ти можете клипове си върна утре, защото няма какво да правим. И така, чао.